No. Byli by cyklo dva, който буквално се изпълнява най-просто нещо за цикъл, докато едно условие и истина се изпълнява определено действие. Като условие се спрява да истина, съответно действие спрява да се изпълнява. Значи, едни пример е пиянството припадка. Докато не съм припаднал, си купувам бира и я изпивам. Стигам до тук. Ако още не съм припаднал, се връщаме горе. Не съм припаднал, пак ще купим и ще изпием. И така, докато не припадна, в който ще стигнем тук, припаднал ли съм, припаднал съм, ще прескочим тази част, ще положим надолу и ще стигнем да заспим. Това е много добро да сте. Ами... Сега. Това е един пример, който рядко ще ми се налага да използвате. Значи един малко по-сериозен. Това е един цикъл while, който ще изхранява числата от 0 до 10. Всъщност, почваме и е равно 0. Стигаме до ключовата дума while и правим проверка. И по-малко ли от 10? 0 е по-малко от 10. Значи влизаме в цикъл. Показваме и, т.е. показваме 0. Показваме една нова линия, така бъда. И увеличаваме и с единица. После се връщаме горе. И вече е 1. Едно по-малко е от 10. По-малко е. Показваме едно, но трети и така нататък. И това обикновява, докато стигне 10. Да, накрая и става 10, показваме го, но пред. И плюс и става 11. 11 по-малко е равен от 10. Не. Продължаваме с това, което ще се изпълня и тук. И това е един пример за цикъл while. Ако се опитам да... А, между другото, не казах, A++ ще увеличи стойността на A с 1. Това при тази команда. Може да си напишете и примерно, че A е равно на A плюс 1, резултат ще е същия. И нали, като изпълним кода, ще получим резултат, който очакваме, което са числата от 0 до 10. Кой изглежда така? Значи, това е първият цикъл, който е най-флексибъл, т.е. мога използвам за най-много неща. В смисъл, всяко нещо, което мога да направите с другите цикли, мога да направите с цикъл while, просто с другите цикли ще ви е по-лесно. Значи, тук има цикъл for. Това нещо прави абсолютно същото, което правиш предишния скрипт. Тоест, for не притежава никакъв параметър както while, защото while има в скобите между скобите след while, е описано само условието, до което ще се изпълнява, докато при for са написани три неща, разделени с точки и запетайки. Първото е код, който изпълнява преди началото на цикъла. Тоест, дали ще го напишем тук или ще го напишем под PHP, няма абсолютно никакво значение, функцията ще е най-съща, ще се изпълни преди да започне самия цикъл. И по-малко от 10 пък ще се изпълни, когато е условието, т.е. частта, която имаме в скобите на while, а и плюс-плюс е това, което се изпълнява в края на всяко изпълнение. Тоест, ако се върна на while, и равно на 0 отива в първата категория, и по-малко от 10 е второто, а и плюс-плюс ни е третото. Резултатът на този код ще бъде абсолютно същия. Пак ще ни изкажа числото 1 до 9 този път, защото като стигнем до 10 ще направим проверката. И 10 по-малко от 10 и 10 не е по-малко от 10, няма ни покажа. Логично, ако се опитаме да го изпълним. Изпълним.
ще получи числата от 0 до 9. Само че не сложих нови линии. Ще получим числата 0, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ако изпълним скрипта. Тоест, тази инструкция се изпълнява преди да започне самото изпълняване на цикъла. Това е проверката, която проверява дали цикълът ще продължи нататък или ще стигнем в тази част. А B++ се изпълнява в края на всяко вратене. Включа 0 на масива с стойност код, включа 1 на куча 2 буква. Цикъл for each ни позволява да обходим тия елементи на масива и като ги вхождаме да изпълняваме едно и също действие за всеки един от тях. Тоест, ако създаваме един масив, който ни е който има тия стойности и напишем си го for each пак съдържа две части на израза в скобите. Първата част на израза е масива, който искаме да обходим, т.е. в нашия случай долар array. Втората част ни е стойността, която искаме да приеме всеки член на масива. Т.е. реално погледнато, ако имаме... Тук тази променлива може да се кръсти както си искаме. И в тази променлива ще се съдържа стойността на всеки ключ на масива, когато се изпълни. Тоест, тук се случва следното. PHP стига до цикъл for each. Вижда, че тук искаме да обходим array и да го вземем стойност value. Влиза в масива и вижда, че първото число, че първи ни ред в масива има стойност 1. Той задава тази стойност в value и след това влиза и след това изпълнява ето този код. Ето value и нов ред. После PHP стига до тук и се връща тук горе. Влиза в array и взема втората стойност, т.е. взема 2 и ни го покажа. И после задава, че value е равно 2 и го показва. И го изпълнява тази част от кода. Също го прави с 3. Обаче, в някои случаи ще искаме да видим самия ключ на... Ще искаме ли самия ключ на масива? Тоест, в случая с масива на презентацията, ключовете ще са 0, 1 и 2, защото това са ключовете генерирани от PHP. И ако искаме да го постигнем това, тук трябва да напишем друга променлива, която му кръстим key, защото ключ и стойност. И после да напишем тази стъпка, която се използва в масивите, ето тук. И изпълняваме цикъл for each и тук
правим абсолютно също нещо там, като в предишни случаи, само че освен да знаем, че стойността на вар е равна на стойността и тук, т.е. 1, 2 и 3, знаем, че стойността на key е равна на самия ключ, т.е. uno, dos и 3. И ако се опитаме да покажем ключа, ще получим uno, 1. Момент. Ще получим uno, 1, dos, 2 и 3, 3. Тоест, за всеки член от масива, този код се изпълнява поведнъж и стойностите key и value приемат стойностите съответно на ключа и на стойността. Това са трите основни вида цикли. Има един специфичен цикъл, който е dual, който се използва по-рядко с силно приложение, който е while цикъл, който се изпълнява поне веднъж. Тоест, ако в момента напишем един while цикъл, тук този while цикъл изобщо няма да се изпълни. Тоест, PHP ще стигне до думата while и по-малко от 5. И не е по-малко от 5, защото и е 10. И while цикъл изобщо няма, тази част, която изобщо няма да се изпълни, няма шанс да се върнем нагоре и така нататък. И ако тук сложим някакъв друг код, ще се изпълни само той. Тоест, тази част от кода в нашия случай в момента не се изпълнява, защото просто ние не влизаме в... Защото условието поначало е лъжа и PHP не вижда причина да влезе в самия while цикъл. Това, ако ни се наложи да таковаме, да трябва да изпълним някакъв код поне веднъж, изпълваме цикъла до while. Синтаксисът му изглежда по този начин. Оу, може би аз не ще го включа. Секунда. Ако намерим съм. Тръгнали? Предположи. Що не тази такова? Работи ли? Ксан, работи ли? Не. И си не. Е, не, логично да може да си поне един. А откъде го казвам това? Трябваше да се включат админския кампус, който е толкова Аре, аз трябва ще го включа. Защото... Мислиш, че трябва да се включа само на хора. Тоест, синтаксиса на цикъла do while е do и самото слово се пише след цикъла, като това се прави, защото PHP не вижда самото условие, защото PHP не ще линия по линия, не ще целия скрипт. Той преди да е стигнал до тази скоба, той не знае, че цикъл е приключва тук. Така че PHP вижда do, изпълнява го и чак тогава стига до проверката. И ако се опитаме да напишем същото нещо тук, то тогава скрипта ни... То тогава ще се случи следното. И ще ни е равно на 10. Ще се изпълни веднъж, т.е. ще покажем echo i и ще увеличим i с единица. Обаче после ще стигнем до проверката. И ще ни бъде 11 в този момент. 11 не е по-малко от 5, така че продължим надолу и ще покажем котка. Т.е. отговор би трябвало да е 10 котка. Отговор е 10 котка.
така функционира цикъла до while. Ако и примерно 1, резултат ще бъде същия като при while цикъл, т.е. ще ни се покаже 1, 2, 3, 4, защото като и е 5, няма да влезе в самия цикъл, защото и не е по-малко. 5 не е по-малко. 5. Резултат ще ни бъде същия като при while цикъл, само че този цикъл не гарантираме да се изпълни поне веднъж. И един пример за такъв цикъл, защото аз лично не повярвам, че този цикъл ще ни потрене някакво, но се окаже ми трябва. Качва ли сайтове в изображение на сайтове за качване на изображението? Да. Е, нали, ви дава един линк, който е с някакви рандом символи. Да. Е, това са формите за сайт, ако имаш сайт. Да, препечено. Да. И генерира специфичен контент. Просто ще качи на вашето машини. Ей, пеки мичо. Ай, сухо. Пучите ми имиджо. И като качим едно изображение, като качим едно изображение, ни дава един URL адрес за самото изображение. Някога. Да. Ни дава и то URL адрес, като е тази част няма нищо общо с името на самото изображение. Тоест, това, което се случва тук, е, че имиджът ни генерира случайен текст, случайен низ, няма значение как се това генерира. И тази тук трябва да се спомни поне веднъж, с цел тестване и поне веднъж с цел това да се генерира на низ, обаче какво е този низ, ако този низ е заед и е трябва да генерира пак. И затова мога да използвам това, като генерира, като пишем там, че се генерира на низ и правим проверка да е този низ заед. Това е едно приложение на това, често към аз уж преди на 5 години го спомнят някъде на четвъртата, че съществува дула, ама наложителен е. И, значи, това са 4-те вида цикли в PHP. Има една команда, която прекратява изпълнението на цикъла. Break. Тая команда се използва в някакъв... Тая команда се използва, може да се използва във всеки вид цикъл. И тя просто, ако пиеш ми някога стигна до нея в някакъв момент, цикъл се прекратява и програмата се продължава нататък. Тоест, ако напишем един while цикъл, който и ни е по-малко от 15, и показваме и увеличаваме с единица. Тук имаме цикъл, в който ни показва числата от 1 до 15. Като по предишния начин и показва, защото е 0.15. Обаче, ако искаме да прекратим цикъла в някакъв момент, т.е. искаме да прекратим цикъла, ако числото ни е равно на 10 и по някаква гениална причина не искаме да си го сложим в своето while, може да пишем ако и е равно на 10. Това е if от минали урок, break. В този момент цикълът ще се прекъсне тук, PHP казва майната ти и се продължаваме надолу след края на цикъл, т.е. след тази скоба. И цикълът ни ще покаже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, копия. Като тази команда обикновено няма... Командата break обикновено, т.е. почти винаги се слага в if, защото ако самата команда не е в if, т.е. го напишем така, ще получим и много тъп резултат, т.е. цикълът ще започне да се изпълнява. И равно на 1. 1 по-малко ли е 15? По-малко. Ще покажем 1, ще покажем нов ред. Значи А, тук ще го прекратим. И ще оставим с единица. Т.е. по
показваме едно, покараме напред, а прекратяваме цикъла и пичка си излиза надолу. И разлъж ще ни бъде една котка. И това е концепцията за циклите и за вау. Някой нещо схвана ли? Някой разбра какво се случва с тези цикли? Нещо да схване, колко ли? Да. Ти бъде да поставя нещо не е трек. Да, по какво случай е брейк. Да, това как се посмотри. Ами... Значи... След самата лекция ще имате и домашно. Домашното ви се състои от 5 задачи, ако искате, мога да ви покажа какви са. Значи домашното от тая лекция, което ви е за след 2 седмици, с цел следващия лекция на опитите въпроси, са ви 5 задачки. Като първата и втората ви трябва всеки да може да ги изпълни, защото буквално бяха в лекцията. Първата задача е да напишете програма, която покажа числата от 0 до 13229. Да, това не е ясен номер. Другия е моя. Чрез цикъл WOW. Тая програма трябва да направите цикъл WOW. Втората задача е да направите абсолютно същото нещо, само че да го направите от 0 до 121.25, като всяко число на нов ред, но този път чрез цикъл for. Третата задача е малко по-сложна. Напишете програма, в която покажете числата от A, което е дефинирано в програмата ви, до A плюс 20, но ако едно от числата е 23, прекратете цикъл незабавно. Тук идеята е да имате число. Както тук имам и, обаче програмата ми да не се изпълнява до 15, защото тук напиша, че и е 10. И ще ми се изпълни, цикъл ще ми се изпълни за 10, 11, 12, 13 и 14. А въпросът е да ви се изпълни цикъла от и до от и 10 за още 20 и след това. Примерно, той само ще ви подскажи, ще ви каже, че спиш така. Ако трябва да работи... Излугах. Той само може да дефинирате една променлива А равна на И плюс 10. Един пишете И по-малко от А. И така цикъл винаги ще изпълни 10 пъти за числата. Примерно И ако ни е 10, ще се изпълни за 10, 11, 12, 13 и така нататък. Да, виждам. Ако ми се проясни, за какво ще ми... Това също... Трябва още отинка. Дай ти видя, кой ще ти кажа. Нет, това ще при тебе е така. Ами... Чудите, защото ти ще смогна. Те не е изведнъж, ще ти покажа нещо. Ами си трябва да се смогна. Да, всичко сте към... Ей, тази, кафява, че е тук. Кои са да купим сега?
Значи, тук ще ни се изпълни. Значи тук се показва числата от 10 до 19. И това ви е есенцията на първата част на задачата, която да напишете програма, в която показвате числата от А до А плюс 20, но когато числата е 20, прикрете цикъл на забава. Тук може да използвате цикъл по ваш избор. И четвъртата задача, която има за тях да ви обясни... Това е като за предишната. Да, това е базирано на предишната. Може да използвате код от нея. Създавайте по една, която създавате масив, който съдържа следните данни. Като ако сте направили имейл домашно, мога да използвате него. И после създавайте цикъл for each, който обхожда този масив. И трябва да покажете всеки от четирите подмасива, защото трябва да е одномерен масив, с функцията vardump. Тоест също като предишно домашно, само ще трябва да използвате цикъл for each. И петата задача. Трябва да напишете програма, в която покажете едно от числата на Fibonacci, започващи от едно. Няма да ви кажа какво са числата на Fibonacci. Потърсете в интернет за редицата или числата на Fibonacci. Домашно мога да видите на сайта, може да го изпратите там. Някои са решени проблеми с първото домашно, не това от миналата лекция, а това първото, дето ще ми е Hello World и просто да минеш. Какво? Проблем имаше ли с първото домашно? Не. Защото вече не мога да се дава първото домашно и мога да ви реша някаква задача, ако искате. Ако не, това беше за днеска и приятно се добавите. Много ти благодаря! Значи, трябва да се тише в една, защото... Кажи ли много за това? Да ви се не е моля обидат. Имам бълзка. Имам бълзка.